И мама казва, че никой, никаква жена не трябва да ходи там. Никой не влиза вътре. А вътре не влиза никой. Отвън. Отвън и на вратата на гробищата се раздават бомбони. Мислим и това, че го правят имамици заради това, че много женици плачат. А това не се допуска в нашата религия. А не се допуска това да се плаче. И така, за по-улеснение мислим, че така го правят. А по-утре можеш да ходиш следващия ден, колкото си искаш и когато си искаш. Аз съм сложна.